Здравейте с прогнозата за времето на TV+. През утрешния ден от запад ще започне подобрение на времето. По-голямата част от страната облачността ще се разкъса и ще намалее до предимно слънчево. По-значителна ще е все още над източните райони, но преваляванията там постепенно ще спират. Ще духа до умерен в Дунавската равнина и източните райони временно и силен западен вятър. И по Черноморието валежите ще спират и в следобедните часове вече ще бъде слънчево. Дневните температури там ще са от 12 до 15 градуса. В южната половина от страната облачността постепенно ще се разкъсва и почти навсякъде ще бъде предимно слънчево и топло. Дневните стойности в тези райони ще достигнат до 15 градуса. В София през деня ще бъде около 10 градуса. И над планините ще бъде предимно слънчево, а температурите ще са високи. Ще духа умерен и силен западен вятър, с който ще проникне малко по-хладен въздух. Над Западна Европа, Пиренейския полуостров и Западното Средиземноморие ще бъде облачно и дъждовно. Значителни валежи ще има в Северна Италия и Южна Франция. В Испания ще духа силен северозападен вятър и в централните райони ще превали слаб сняг. Валежи от сняг ще има и над Скандинавския полуостров и Европейска Русия. По-значителни намаления на облачността се очакват в Източна Германия, Полша, Словакия и Унгария. У нас през следващите дни ще остане топло за първата половина на февруари. Във вторник и сряда ще преобладава слънчево време, ще има и временни увеличения на облачността, по-значителни в часовете след обяд. В сряда при вечер и през нощта срещу четвъртък в западните райони ще превали дъжд. В четвъртък ще бъде облачно с валежи, предимно в Източна България. В петък облачността ще намалее до слънчево време. Такава е нашата прогноза. От мен хубава вечер!